Чел ли се една от най-култовите книги <къхъм> по тази тема? The Rational Male? Също така, да. Чел съм я. Дадох я на и той я прочете. също той Майран има една книга Women Deserve Less и не е съм я чел. Много интересна книга. Тази не я знам. Прочетя, хубаво. Ще. Да. Въпросът е, че Роло Томаси да. и Рационалният мъж, mm -hmm. това е една литература, която буквално ме спаси. Ам, точно mm -hmm. след една раздяла mm -hmm. с жена, Тоест, това ми е последното влюбване да. всъщност в живота. Чувствах се изключително за пореден път в живота ми предсакан, да, да, да. смазан, всеки мъж да, го е то, изпитвал. Да, точно. И, и как един пич ми почувствам, вика, виж му канала на този. И открих някои неща в а, неговото съдържание, които наистина успяха да ме, mm. да ме изкарат. Винаги трябва да има критично мислене и трябва да приемаш за чиста монета нито едно интернет съдържание. Абсолютно. абсолютно. Но наистина тези правила, които в последствие видях и в книгата The Rational Mail, са фантастични. А ти сигурно ги знаеш на изуст. Е, Девете да, железни правила на ролото маси. Чувал ли си за тях? Да, чувал съм, но не ги помня сега. Чак, Аз сега. ги помня и искам да, да ги обсъдим едно да, по едно, айде, защото айде. е много полезно според мен. Първото железно правило на ролото маси Томоси, Рамката е всичко. Frame да, is everything, съгласен, както се казва. А, Напълно нека да, да го преведем. Да. Ти като един човек, който си запознат. Какво да. е рамка? Аз знам, но моята да, да. аудитория. Рамка по най-прости, просто най обяснение, границите, които ти си поставяш, когато си в отношение с една жена. Това е. И ти трябва рамка, не нямаш правото да да позволяваш да се смалява. В смисъл, тази рамка трябва да е статична. Защото първо, че да кажем границите какви са. Примерно да не ходи с а, някакви мъже наляво надясно, защото са и приятели. Нали? Защото тя, нали, ние всички знаем, че тези приятели искат да, да правят секс с нея от до един. Обаче са и приятели и тя да си хори нали, наляво надясно с тях, защото викат с карате нали, да може да има нещо. Та, идеята е, че ти като мъж трябва да си имаш ясни граници. И те граници никога, никога да не позволяваш да бъдат прекрачени, защото един път случи ли се, буквално, един път ли се случи, приключва играта, защото тя вече знае, че си уязвим и тя вече знае, че може бъдеще да има и други граници, които бутат. Но това е задачата на жената. Задачата на жената е да се опитва да бутне тези граници, защото тя така те тества дали си мъжа, който се, представяш, който се като който се представяш. Тя буквално това е начина да види тос, наистина ли е това, което си представя, се представя, или не е това, което се представя. И много колко... мъже говорят, и после, като дойде момента, оф, добре, миличка, отиди на дискотеките си. И колкото си по-успешен, толкова повече те тестват. Ами, да, не, а, пфф, мисля, че еднакво се тестват, просто колкото по-успешен си, а, толкова в смисъл, ще тол... има пак удари, но по-трудно -по да пробият. Може би по-точно беше да кажа, колкото повече една жена те харесва, толкова повече те тестват. Да, да, да. Защото иначе тя няма да въобще да и пука кацал за тебе. Относно рамката, аз харесвам едно друго изречение, което съм запомнил пак от същата книга. Р гледайте, скъпи приятели, на рамката като на филм. Тоест, да. твоя филм да. и нейния филм. Да. И няма средно положение. Да. Или тя Точно влиза така. в твоя филм, Точно. или ти влизаш в, Точно. в нейния. Няма такова 50-50. Да. Аналога, който го ползвам аз и даже съм Фу. го казал, буквално на жена, на която си има някакво. Рамката е следната. Влака е мой, аз съм на моя влак. Дестинацията е ясна. Има спирки по пътя, може да слееш, когато си искаш. Но този влак няма по никакъв начин да тръгне по някаква друга посока. Този влак е моя влак. Ако искаш, ела в моя влак. Когато искаш, може да слеиш. И това е. И още едно допълнение. Винаги мъжете трябва да се стараят да контролират тази рамка, но не трябва. Жената да разбира, че ние го правим. Да. Тоест да не изглежда така, че го правиш на Да, си. Да, ти ни казваш, не... сега това няма такова, защото ери си кое, нали да ни обясняваш целият процес. Така или иначе, жената просто иска да е в обятията на компетентен мъж. Жената трябва да релаксира с тебе. Тя трябва да знае, че каквото и да стане, ти решенията ги имаш. Ти си мъж. Ти си като мъж. Ти си задължен да, си, да решаваш проблеми. И ако нещо се случи, тя да не трябва да го мисли. Защото голяма част от мъжете не са това, което трябва да бъдат. И когато възникне ситуация, не може да влезе тук сега една пчела и ти да почнеш да пишеш като мъж. Като жена. Да, като мъж не мога да си позволиш да почнеш да пишеш, нали, като влезе мухата или да се спрятал, като си на някъре, на някой мост, колкото, който е много як, всяка гледка и ти да казваш колкото е страх от високото и някакви такива неща. Защото тя знае, че това подсъзнателно и влияе, че ще има ситуации, в които ти може да не реагираш както трябва. Защото емоцията и твоите страхове са даже ти си по-уязвим от нея. В смысла, не можеш по никакъв начин да покажеш слава с нея тя трябва да знае, че и да стане, ти си човека. И тя може да се успокои тогава, защото иначе тя взема по-мъжка роля. Тя става повече мъж в самото отношение. Затова за кого мъжете са по чеха и им пили на главата и правят скандали и така нататък. Защото мъжа е путка. Ако той беше това, което трябва да бъде, жената въобще нямаше да бъде принудена да става по-мъж и да поема мъжка роля и да прави решения и така нататък. Прав си за това, защото съвсем наскоро, да кажем, година-две осъзнах как казва всяка връзка в живота ми, която съм имал, аз съм бил в даден момент супер-супер бета, супер слаб. Да, да, да. И точно когато съм бил супер слаб, и жената е точно, губила този респект, да, това, това уважение да. и се е тръгвала от а живота. А ти си мислиш, че и даваш това, което тя иска, защото тя го е изразявала. И ти си казваш: аз ще го направя това, защото тя го иска. И в същото време ставаш българ. И в нейните очи спадат нали, респект и към тебе спада. Защото ти си дал това, което тя е казала, което е бутнал рамката, защото ти трябва си камък за нея. И в същото време е хубаво да покажеш, че ти си хем емоционален, но хем силен. тоест абсолютно, хем да се абсолютно. оголиш, абсолдът. сега не трябва да, да, ти да, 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 й, да, да е, показваш, че си тотален робот. Да, да, да със сигурност. Със абстрахиран със от със всичко със със човешко. Със сигурност. Много хора правят тази грешка и си мислят, че трябва да са някакви супер студени и така нататък. Стига, тя да се държи с уважение към мене. Аз съм много миличък с нея. И бебче, това нова, баба. Ще се държа супер позитивно и добре с нея. Но момента, който тя се опитва да прекрачи някакви граници, аз почвам да се отнемам и то трябва да бъде на момента наказано, нали? Защото тя трябва да знае, че това нещо не трябва да бъде толерирано. Но когато всичко е окей, okay, тя ще получи целия свят. Ние като мъже, като сме влюбени особено, ние ще направим какво ли не да я направим щастлива тази жена. Буквално до края на света ще се мъчим да, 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 да извлечем нещо, да изненадаме, че нещо да й дадем, че нещо да й покажем колко много я обичаме, с което аз нямам никакъв проблем. Но когато е заслужено, и когато тя има уважение към тебе. Момента, който тя направи нещо, което те умаважава пред очите на хората или пред себе си самия или покаже дисреспект, тогава е момента, в който ти на секундата трябва да си отнемеш вниманието, защото това е също, също е единственото ти оръжие. Не мога да полагаш усилия, насилие над жена. В смисъл, ако удра жена или нещо такова, си пак. Смисло... си бета. Да, бета. Точно си, да. това беше казал и Андрю Тейт и много добре го бях запомнил. Валутната единица на жените генерално е секса. To da, da. Нашето da. е вниманието. Точно така, И колкото повече секс ние получаваме, толкова повече внимание може да, дадем. И колкото по-малко секс ние получаваме, то. Толкова по-малко да. внимание трябва да дадем. Да. да. Той Респект е... като цяло, но и секс. Ние е, е, все пак сме с тази жена, защото все пак сексуал интимността е това, което търсим от тази жена. Да, да да. Uh, да, да. Не искам да звуча като секс маняк, Да, който да. Само да се да, интересува да, къде си го завре. Но да, да, Така да. беше дадено да, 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 да. Абсолютно. Правило. Точно така. В смисъл, реално това е. Те търсят внимание мъжко, ние търсим секс от жената. Защото това е еволюционно какво не е внедрено, чисто от биологична гледна точка. Скъпи приятели, все повече хора се абонират за YouTube канала Чефу и това може само единствено да ме радва. Около 50% вече са абонирани за него и целта ми е да достигнем поне едно така 70-80% на абонирани хора. Това ще гарантира изкачването в фида на YouTube. Това, което създавам. Подкрепете канала посредством subscribe и камбанка. Благодаря. И съответно много мъже, не получават секс, но си дават цялото внимание. И на това се нарича симп. Лузър. Защото ти като и харесваш постовете и пишеш и постоянно я хвалиш и някакви неща и говориш, ти просто и даваш това, това което тя иска. Затова ако си приятел, мъж и жена, пак си бълък. Защото ти даваш всичкото, което тя търси. Мъжкото внимание, протекшена, ако дори някой, ти си задължен да я защитаваш. Ако някой открадне чантата, клош, спасяй се, не, ти пак си задължен да го правиш това нещо. Ти даваш всичкото това, което тя търси от партньора си, докато тя не ти дава това, което ти търсиш от нея. Някакъв черноработник общо взето. Да, ти си буквално роб на, на приятелките си. Защото едва ли... А, колко, ако трябва да е щитаваш, колко пъти ти си платил сметката, да кажем и колко пъти тя, нали? Аз нямам против аз плащам всеки път сметката, като цял трябва, нали, всеки път. Оставаме и тя да покаже, нали, че, че те, те харесват, ако те харесва много момиче, по принцип ще харчи пари за тебе винаги. Трябва малко и тя. Не, не смисъл, тя, да е пълна издръжка. Да, да, да. Смисъл, тя, ако наистина жена ти харесва, тя ще харчи пари по тебе, по принцип. И много мъже не са го това. Но ти като приятел с една жена, ти даваш всичко, което тя търси от мъж, без си да получаваш това, което ти търсиш от нея. И интересното е, че ти си жалък, защото ти знаеш вътрешно какво искаш, но не си балък и не го изразяваш и просто си играеш някаква скрита роля, чакайки момента, в който тя да евентуално да е малко по-тъжна и малко по-така, и евентуално да се осъзнае, че иска да прави секс с тебе. Много е жалко това нещо. О, Боже, не. толкова мъже се в момента идентифицират с тези слова, че не искат. Тези жени, ако да имате знам... мъж-приятел, знаете, иска да отчукат. Те, че Второ правило на Роу Томаси, понеже искам да минем през всички. Какво ти е мнението за това? Никога не казвай за броя на жените, с които си бил. Ами, да, аз мисля, мисля че трябва да са знае долу да горе че имаш опит, но сами, самата бройка... Какво ти е нужно да... Мисля, не, не мисля, че е от такова огромно значение, но аз мисля, че тя трябва да знае, че имаш опции, със сигурност. Тя трябва да знае, че ти имаш опции, защото ако не се държи като хората. Ако ти си мъж без опции, тя те е хванала в капана. И много мъже са в тази ситуация. Отделно на това, че жената се интересува единствено от твоята мистериозност, да, и това го има Абсолют, също като абсолютно. момент. Абсолют. Така че, когато ти издадеш всичко за себе си, О, да. много ти по... си прочета на книга. Точно така. Много по-силно е тя да го открие, вместо ти да й го кажеш. И тя, като прекарва време с тебе, да открива неща, които не е подозирала, че ще открие за тебе, е още по-яко, отколкото да, да, си го казвам А да, имам М6 и живея в пентхаус и а, съм много известен и някакъв смисъл да й го кажеш. Какъв е смисъл? Като просто на втората ни среща я взема с М6, после като дойде на гошия на пентхауса и после като сме на улицата ще ма спрат 7 човека за снимка. И тя, тя си казва, what the fuck, какъв е този човек? Вместо ти да го казваш предварително, няма никакъв смисъл. Ако ти си това, което си, то ще се види. Трето правило, прав си за това. Това е едно от любимите ми. Всяка жена, която те кара да чакаш за секс, сексът никога не си струва. Зависи колко време те кара да чакаш. Ако не ти пуска прямо няколко пъти, не е проблем, защото просто не е явно толкова лека. Но всякото, ако си играе игрички месец-два или нещо такова, а... вероятно това, което ще случи, смисъл, сел... Аз лично, ако, не, ако в, нали, в, миналото, когато не съм получавал това, което знам, че искам, прямо няколко пъти, просто няма да се видим отново, в смисъл за кого си губя времето. Като има други, които ще ми го дадат това, което аз искам. Аз вече съм се доказал. В смисъл, аз вече съм се изградил като човек, който ти вече да излезеш на среща с мене. Една жена вече да излезе на среща с теб, ти вече се доказал. Да, да правите секс, ти вече се доказал. Защото тя има е постоянно. Стотици, някои хиляди. Ти да видя да стигнето до, до срещата, ти трябва вече да покриваш някакви критерии, че е стигнето до тази среща. Аз харесвам много това правило, защото когато обърна поглед назад, осъзнавам, че наистина най-добрите да. ми сексове са да. били под първия, сигурно втория път. Когато да, да, не е имала да. жената тази граница, която да, да, да си да. поставим, а аз не съм такава, защото то, това като се случи, Целият естествен процес се нарушава, аз Ама... разбирам да няма, да, да да няма да, химия, да, но да, когато да, усещаш да. две очи срещу теб, които буквално текат Искрено, и тя ти казва да. аз не съм такава, да, да. и ми извинявай, просто се разваля целият да, поток да. на енергия. Смисъл, има си тънка граница, защото някой им, има случва ми се момиче, което толкова много ме харесва, че нарочно, смисъл налага си го, тя е прямо да казваме вече е мокра и всичко. Обаче наистина ни си, си го налага да не се случи, само и само за да не е квалифициран като ку, да кажем, за да мога да, да я взема на сериозно после. Има и такива ситуации. Но генерално, ако тя има искрено желание за тебе, реално, от, в смисъл, тя трябва да ми покаже сексуално внимание в втората среща, иначе приключваме. Смисъл, някакво... Аз няма си губя времето просто. За какво си губя времето? Не мисля, че това, кога си лягаш с един мъж, е измеримо за да, твоята да. Лекуси. Бройките, да със сигурност, може, със сигурност ще стигнем до там, но аз имам огромно, аз знам какъв съм, знам какви критерии, критерии покривам, не мога да обвиня никой на едно, едно момиче, не съм обвинял, ако спи бързо с мене. В смисъл, аз знам морето от мъже какво представляват. И аз знам какъв съм. как да обвиня. Но много мъже, много, наистина, смисъл, това е истината. Но много мъже и обвиняват защото те знаят, че са бълъци и ако тя спи с тях, е брат, аз бачкам а, примерно оглуш лайф всеки ден, не знам, някакви, някаква посредствена работа, примерно сервирам кафета, еми тя, моята конкуренция, всички други деца сервират кафета. Мисля, тя деме, ако спи с мене, тя спи с другите гениални разсъждения имаш. Просто... Не е така? За 99% да, оставам един процент, който да мога да не се съгласявам с някои неща. Добре. Четвърто правило. Никога не живей с жена, за която не си женен или не планираш да вземеш в следващите 6 месеца. Да, съгласен съм напълно с това, защото първо, че аз също смятам, че като мъж ти трябва да си около други мъже, аз живея с брат ми, примерно, нали, приятел като му е, живее с нас. Но идеята е, че трябва винаги да имаш мъже около себе си, защото как, смисъл, ножовете така се острят. Защото когато са жена и всеки един мъж, всеки един мъж, който е живял с жена, знае, че става по-софт. Почва да гледате повече филмчета и да изпускаш повече тренировки, да кажем. смисъл, тя жената, това внимание, което го иска и ти, особено ако не си осъзнат и го даваш постоянно, те те прави повече мъжа, който не трябва да бъдеш. Ти, ти ставаш нещо, което, в което тя не се е влюбила. Защото тя се е влюбила в мъжа, в който си бил, когато се срещнали. И ти лека по лека почваш да ставаш друг мъж. И когато живееш с жена, ти ставаш по-софт просто. Говорите си, случва ми се преди като живях при доста години беше с една бивша аз излизам навън и аз почвам наумалително да, да говоря. Чашичката, ня, миличката, някакви такива неща, защото с нея си говорим лигаво такова. Нали? Това ти е момичето, нали? говори си бепчинци, това на баба. И после излизаш навън и си някаква пъка. Те, че трябва да си около мъже, със сигурност. И ако не планираш да я взимаш на сериозно, и то много сериозно, мисля, са жените и така нататък, мисля, че е пагубно да тръгнеш да живееш с жена. Ти живял ли си с жена? Живял съм с жена, да. А искаш ли да се жениш за нея? Е, тогава съм бил влюбен и съм си казал, че сигурно това е жената. Да. Но пак е беше пагубно. Смисъл аз, както много хора, се изолират от всичко друго. Аз даже бях качил една стори наскоро, че когато някой си хвани гадже, изчезва от света, защото само с гаджето си. И аз бях тая путка при 7 години, да кажем, за, за няколко за няко месеца. Никога няма да забравя първата ми среща с един фантастичен барабанист от Бургас, който ме подготви за Survivor на чисто по-скоро ментално да. ниво. Не толкова физически да ходя да тренирам, това го правих в София. Но той имаше много интересна концепция за женската енергия. И го виждаш здрав, прав, отдаден, истински мъж с страхотни да. нива на жизнена енергия. Който ми каза, че той дори не заспива до жена си, до приятелката hey, hey. си. Това, което той прави, е да легне до нея, да я преспи, да си прекарат хубаво в леглото под една или друга форма, след което да отиде в другата стая да се наспи. Um, което а... както ме впечатли, така и леко ме озадачи. Какво no. е мнението ти на теб? Аз лично харесвам се гушкам. Тъй, че аз с. Сколко? Ще <сък> <сък> те гледам. Харесвам се гушкам по принцип а, и да съм с жената в леглото, да кажем, но м със сигурност това никой не би го правил. Така да тя да спи, да отида в другата стая. Мисля, че смисъл, има момент, който ако приемо сте на, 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 да кажем нови са ви отношенията и почте да спите заедно, аз първата седмица не мога спъка цяло. Смисъл, не мога спа нормално, ама то е до свикване. Ти после свикваш. Мисля, че това ме е бил проблема.